Събуждате ли се сутрин с усмивка, готови да покорите новия ден? Или сте от хората, които редовно отлагат алармата само за още 5 минути и час по-късно рязко скачат, за да установят, че вече закъсняват за училище или за работа? От който и тип да сте, буденето сутрин може да е стресово за вас, независимо колко рано ви се налага да ставате. В борбата вече се включват и новите технологии. Вие сте с предаването за дигитална култура на Тисния F1, аз съм Крис Захарев. Днес ще ви покажем безплатни мобилни приложения, с които може да се събуждате сутрин. Изглежда, старите будилници вече съвсем излизат от употреба. Помните, че се налагаше да се навиват всеки ден, за да работят. Почти като зареждането на батерията всъщност, но доста по-забавно. Днес повечето от нас използват алармата за събуждане на телефона си и дори не знаят, че има и други начини. Но не е задължително тя да е дразнеща или да има опасност да я изключите по случайност, преди да сте се разбудили съвсем и отново да заспите. Ето какво включва най-обикновената аларма, която е вградена към часовника в смартфоните. Всеки един телефон има вградена собствена аларма, която можете да намерите в часовника. Тя ви позволява да настроите денят, часа на това кога искате да звъни, също така дали да има повторения. Зависимо от това дали ставате трудно. Имате възможност също така да изберете система от аларми, според графика ви, например да звънят само в делничните дни или само в почивните дни. Друга полезна опция е това, че може да изберете някоя ваша любима песен да звъни като аларма, но аз ви съветвам да не го правите, защото бързо ще я намразите. Много интересна функция на стандартната аларма е дрямката. Тя ви позволява да изключите вашата аларма, за да поспите още 5 или 10 минути, колкото пъти желаете, но не прекалявайте, защото можете да се успите. Това е класическата аларма, но може да изберете сред още стотици други приложения. Въпросът обаче не е само в това да е цветно или да има много мелодии, но трябва наистина да ви помогне в случаите, когато ви е ужасно трудно да се събудите и по-важното да останете будни след това. Какво да правите, ако сте от тези тежки случаи? Ако имате проблем с ставането рано сутрин, съществуват множество приложения, лесни за употреба, безплатни, които ще ви помогнат и ще направят вашето събуждане доста по-лесно. Alarm Clock Plus е едно от най-теглените приложения и най-често използваните. То има доста голяма функционалност и интерфейсът е доста опростен, което значи, че лесно се работи с него. Притежава функциите на основните аларми, с изключение на това, че имате опцията да изберете математическа аларма. Тя представлява една кратка задача, която трябва да решите, за да спре вашата аларма да звъни. Естествено, ако лесните задачки не са за вас и сте добри математици, приложението ви дава възможност да изберете от 5 нива на трудност. Но внимавайте, защото 5-то е много трудно. Друго добре разработено приложение е Alarm Clock Extreme. То е свалено повече от 50 милиона пъти и редовно се актуализира. Когато го настройвате, може да изберете какви да бъдат начините за спиране или отлагане на алармата. Спирането може да стане с бутон на екрана, с натискане на бутона за звук или за включване, може също и чрез разклащане на телефона. Може да настроите и алармата сама да се изключва след определено време, от няколко секунди до 2, 3, 10 или дори след 90 минути. Разбира се, най-добре е да не се изключва автоматично, за да не стават грешки. Има и други начини за изключване, ако сте от хората, които трудно се разбуждат. Например, да изберете между математическа задача с различни степени на трудност, парола или сканиране на код. Може да настроите как да работи отлагането на алармата. Има възможност да включите и пъзел в разсрочването на окончателното ви ставане. Интересното при приложението Alarm Clock Extreme е и това, че предлага възможности какво да ви покаже, след като спрете алармата. Например, може да виждате прогноза за времето, дневните си задачи, актуални новини или да стартирате друго приложение, което първо поглеждате, когато се събудите. Замислих се, кое е приложението, което първо поглеждам, когато се събуждам. Ще проверя още утре сутрин, но имам една приятелка, която ми е казала, че в момента, в който отвори очи, веднага си пуска камерата на телефона за селфи, за да види как изглежда. Това може би не е толкова обичайно, но може да го използвате. Вижте как. Snap Me Up е перфектното приложение за вас, ако обичате да се снимате и селфитата са по ваш вкус. Доста лесно се работи с това приложение. Интересното по него е, че когато влезнете и започнете да настроите вашата аларма, приложението ще изиска от вас снимка на вашето лице, за да ви разпознава. Един тип идентификация. За да може следващия път, в който ви позвани алармата, за да я спрете, ще бъде нужно да направите едно селфи. Което селфи, интересното при това приложение, че отива в албум наречен Sleepy Snaps. След време, който можете да разгледате и да се смеете на съняните си снимки.
Дори и сега да не ви се струва толкова забавно как изглеждате сутрин, ако опитате, ще видите, че понякога ще се усмихвате, за да не сте намръщени на снимката. А щом сте намерили сили за тази първа усмивка през деня, значи ще ви бъде по-лесно да станете и да продължите да се усмихвате. Снимките и игрите са включени в още една програма за събуждане, много подходяща за тези от вас, на които им е най-трудно да си задържат очите отворени сутрин. Освен това, приложението няма бутон за отлагане на алармата. Приложението Аларми е за хората, които харесват разнообразието. В него има доста различни видове игри. Интерфейсът е подобен на стандартната аларма, с изключение на това, че когато нагласите, в горния десен ъгъл има един бутон начини за изключване. Когато го отворите, ще видите 4 различни варианта за изключване на алармата. Единият е вече познат, е математическата задача. Вторият вариант е снимка, но за разлика от Snap Me Up, тази снимка не е нужно да бъде селфи. Може да направите снимка на мивката в кухнята и така на следващия ден, за да се събудите, ще не бъде нужно да направите същата снимка. Тоест, трябва да станете от леглото. Третия вариант, за да спрете алармата в приложението, е чрез разклащане, което вие предварително настройвате. Може да бъде 20, може да бъде 30, може да бъде и 50 пъти, в зависимост от това колко трудно се будите. В приложението Walk Me Up алармата не спира да звъни, докато не започнете да ходите. Това, разбира се, е трик, за да ви принуди да се измъкнете от леглото. Не започвайте веднага да мислите как да измамите програмата. Тя има интелигентен алгоритъм да засича движението и ако се опитате да я излъжете, няма да се поколебае да ви накаже. В приложението има и други функции. Зъл режим, в който е деактивиран бутонът за дрямка, задаване на брой стъпки, които трябва да се направят, за да спре звъненето, промяна на чувствителността на брояча на крачки, гласов асистент, възможно за добавяне на бързи аларми. Преди да използвате това приложение обаче, имайте предвид, че телефонът ви не може да бъде в тих режим и известията трябва да са активирани. А сега, наред са алармите, които условно си нарекох животински. Цялата фауна може да се включи във вашето събуждане, не само класическия петел, който кокорига твърде рано, а и рядко се среща в градски условия. Разработчиците на приложения са се погрижили да не липсва присъствието на различни видове животни. Лези аларм е, може би, най-подходящото за деца приложение от всичките до сега, които изборихме. То е доста интересно, защото за да изключите алармата, паралелно с вас трябва да събудите и едно зайче. Събуждането става като му дърпате ушите или се уверявате, че очите му са широко отворени. Индикатор за това, кога ще се събуди зайчето, може да видите в горния десен ъгъл под формата на една синя лента. И така, докато се усетите, вече сте се разсънили. Зайчето понякога се оказва доста трудно за събуждане. Определено ще ви трябва упоритост. Друг вариант е да използвате бухъл за будилник. Cute All Alarm ще ви пасне перфектно, ако обичате игрите рано сутрин. Ако те ви помага да се събудите по-ефективно, това е точното приложение за вас. В него може да избирате от 3 игри за събуждане. Едната от които се казва Tapping Game. В нея, за да спре алармата ви да звъни, е нужно да натискате множество пъти върху екрана ви, да събудите едно животинче. Втората игра е Memory Game, игра за памет. В нея се изисква да откриете еднаквите символи и да ги отбележите, след което алармата ще се изключи. Третата игра е вече познатата за нас, математическата задача, при която е нужно да решите кратка и лесна математическа задача, или пък дълга и сложна, в зависимост от това какво искате. И докато се усетили, вече ще се разсънили. Будилникът Time Alarm също предлага събуждане с различни видове животинки. Може сами да ги избирате при всяка настройка на алармата. Всяка от опциите е в различна цветова гама. Основните герои са симпатични котка, куче и заек. Има 3 нива на трудност за изключване. Ако сте избрали най-високото ниво, ще трябва доста да си поиграете да събудите своя герой, което ви гарантира разбуждане и на вас. След толкова много приложения за събуждане, на финала ви предлагам да пробвате едно за приятно заспиване. Ако умът ви е постоянно ангажиран с различни размишления, ако сте преуморени от изминалия ден, заспиването също може да се окаже трудна задача. Ето един вариант да се отпуснете и да се насладите на почивката, която заслужавате. В приложението Sleepo ще откриете множество звуци, с които да се отпуснете и да релаксирате. Те са разделени на няколко групи. Първата включва звуци от вода. Това може да е кротък или силен дъжд, потропване на дъждовни капки по чадър или по покрива на къща, върху перваз на прозорец или върху растения. Следващата група звуци са свързани с природата и гората. Тук намирате буен планински поток, водопад, шум на вятър в клоните на дървета, потрепващи и шумолящи листа, както и звуци от птици, щурци и жаби.
Ако пък градската среда ви успокоява или сте свикнали с шума на града толкова, че може да ви липсва, тогава за вас е третата група. Тя включва звуци от автомобили, влак, автобус, самолет, шум от хранещи се хора в ресторант, потропване по клавиши на клавиатура, шум от вентилатор или дори пералня. И последната група са класически релаксиращи звуци от пиано, флейта и различни видове камбанки. Всички звуци могат да се наслагват и комбинират. Опасността от закъсняване сутрин заради отложена аларма вече е сведена до минимум. Поне доколкото зависи от възможностите на мобилните приложения. Но вие сте тези, които ги настройват, затова имайте едно на ум. Събуждането ви с усмивка си остава предимно ваше дело. А ние поемаме отговорността да ви информираме и съветваме за различни възможности в дигиталния свят. Времето и мястото не се променят. Може да гледате предаването на Тесния F1 всеки делничен ден от 17.15 по БНТ 2. До нови срещи!